Но на тема възрастни хора замислих, ма супер възрастни, замислих един проблемите в политиката и там, нали, тази дете президент на Централната банка свиква за регулации. Това реално е жена с влияние, нали, думата е влияние. Тя влияе на другите хора, може да изисква от тях най-различни неща, да ги кара, да бута натам, да съдържат нещата и така нататък. И тя, тази жена, е останала още 10, максимум 20 години живот на тая планета. Буквално. Въпросът е следния. Когато си един такъв политик, когато си на такава голяма позиция, чий интерес наистина гледаш? На цяла Европа, на твоето семейство, на твоята държава, от която си ти, личния си интерес, чий? Просто това е една система, която е много промпт към корупция. И прямо в България, нали, политиците, колко вземаха депутатите? 3000 заплата ли? Колко вземаха? Нямам представа. И сега ще спомена едно име, дето половината хора ще затворят браузъра, като го спомена, ама е Волен Сидеров, който нищо не знам за него, не го следя така нататък, само знам, че там нещо викал, задържали се го за такова някакво странно държание, не знам си какво и знам, че много хора не го харесват. Аз нямам мнение, защото просто не го познавам. Обаче съм гледал един клип, който много ме впечатли негов. Беше в парламента, пак викаше там нещо, но въпросът е, че това, което викаше, беше следното нещо. Той казваше, имало някакви чужди представители, какви са били, не знам. И той, нали, като мен е много възмутен и така нататък, говореше за пенсиите. Каза, знаете ли, че в България една пенсия е от 70 лева ли, евро ли, какво каза? И след това каза, на месец, не на ден. Вика, пишете си го това, записки пишете, вие знаете ли го това и така нататък. И съответно, нали, казва, че искали в България бюджета, примерно, да се дава за едиц, какво, за едиц, какво, за едиц, какво, и някакви, нали, такива. Нали къде да отива бюджета? Той вика, чакай малко, възрастни хора умират от глад, нямат пари за нищо. Вика, дай, това е най-важното, каза, нищо друго не е по-важно от това, пенсията да стане колкото една западноевропейска пенсия. Това е един клип, втори клип, който съм гледал него отново. Не съм гледал никакви интервюта, не съм слушал за други теми как говори, просто някакви хайлайти съм видял. И другия хайлайт беше как се кара на депутатите в това и казва, отутре, викам, искам заплатите на депутатите да бъдат минималната заплата в България. И да видиш как много набързо ще гласувате да се вдигне минималната заплата в България. И нали, защото те не знам колко са, 3000 лева, мисля, че са нещо такова, заплатите им на депутатите. И говорих на тема корупция, на тема тия отгоре и така нататък. Наистина, как едни такива хора, как наистина да гонят интереса, просто е много конфликт на интереси, на собствения си интерес да гледат, да вземат рушвети и да прокарат каквито закони, някой друг иска, просто са им дали пари, да мислят буквално за себе си, семейството си, за държавата си, в колко дългосрочен план, дето говорихме на тема политика, че да вдигнеш данъците, за да има повече пари за държавата, да може да се посрещне разходите. Никой няма да избере такъв политик, ма никой няма да избере. И съответно ти не го правиш, защото да мога да избера, защото все пак си гониш собствения интерес. Така. И последното нещо. Пак сетих нещо да питаш Шифтес кака по-рано и пак ми излезе от главата. Е, гати. Но на тема политици, само секунда, избиране, лични интереси, корупция, вдигане на заплата. Няма, пак ми излезе от главата. Много тъп, както и да е. Но нещо мислям беше, че има супер е сложна темата за чии интереси реално гледат тия хора, деца отгоре. Чии интереси гледат. Аз нямам никакво четворение на тази жена, че гледа моя интерес. Според мен е силно централизирано всичко и всички, които са по-надолу в пирамидата, слушат какво им кажат отгоре, за да може тия отгоре да ги оставят на това положение, на което са. И е силно корумпирано, то си е глобално. Аз за България не ми се навлиза. Никой един от парламента не мога да го гледам, да го дишам, да го слушам, каквото и да е. Но повечето за мен просто си изпълняват там бюрократичните. То не е бюрократични, изпълняват си някакви служители, които изпълняват заповедите по-нагоре. И не знам кой решава в Европейския съюз какво се случва, не знам кой решава какви ваксини и кои компании се избират, обаче е силно централизирано и оттам нататък се пуска надолу и по-отдолу, щом са казали от Световната здравна организация, от Европейския съюз и си къде, подписваш си и си предаваш нататък. Въобще няма нужда да мислиш, да оспорваш. Ако оспорваш, просто те махат с някой друг и застава някоя друга слуга на твоето място. И за мен тези хора са голямо зло. Тези всички чиновници, които нищо не правят, не мислят за себе си, няма нищо добро в тях, а само действат с цел да си вземат заплатите. И затова сме на такова дередже. Заради тях, заради медиите, които са и те супер корумпирани,
и някакъв, аз в началото с това почнах. Оня, който говори за биткоина, сложва някакъв костюм, все едно е специалист, някой все едно трябва да го слушаме. Той е по телевизията, той е с костюма, той е с вратовръзката, той е постриган добре, избръснат е, говори нещо, някакви пълни глупости за биткоин и хората слушат. И ето, примерно в нашия случай, кой беше казал, когато се писахме, че на някой дядо му веднага му звъни, притеснен, продай си биткоините, да не си загубиш парите. И хората нямат представа какво се случва. Та тези хора наистина са много голямо зло, и... ама от нас се зависи, от нас се зависи. Да си спрем телевизорите, да мислим, всеки за себе си да мисли кое е добро, кое е зло. Трябва вътре в себе си да имаме някакъв инстинкт, който да ни показва кое е истина и кое е лошо. Това е някакво супер важно качество в момента, 2021, да имаме да мислим и да си правим изводи самички. Ако слушаме какво ни казват по телевизията и всички медии, дори в интернет трябва да сортираме много правилно информацията и наистина да знаем, този човек говори глупости, това няма логика, това няма смисъл, няма да го слушам повече. Съответно някой друг човек, който от години е прав и казва и го усещаме, че казва истината, може да слушаме него. Аз лично 2020 съм загубил абсолютно всяко доверие на медии и на правителство. Аз нямам абсолютно никаква вяра, че в момента ще има честни избори в България, щом в щатите не бяха честни, за мен не бяха честни там. Не че следя изкъсо много, но това, което съм чул, това, което имам американски приятели във Facebook, което споделят в Twitter, което чета, за мен не са били честни и най-вероятно и тук няма да са честни. И моя избор, за който аз гласувам последните години, от 10 насам е злато и сребро, и последните години е биткоин. Това е моят избор. Аз гласувам за биткоин.